Продължаваме с рубриката ни "Животът на мама". Както ви обещах, днес ще сме полезни на всички бъдещи майки и не само. Книгата, която ще ви представим, е дневник, чиято основна цел е да съпътства бременната жена в уникалният процес по сътворяване на новия живот. На страниците и бъдещата майка ще може да проследи развитието на бебето, седмица по седмица. Ще открие полезна информация, идеи, творчески задачи и упражнения, които ще й помогнат да изгради силна духовна връзка с нероденото си дете. Каня при мен авторът на книгата Росица Божкова и предполагам, че ще има още много полезни съвети в самата книга. Здравейте и добре дошла! Здравейте, заповядайте, носите книгата в ръцете си, която аз нямам търпение да покажем на нашите зрители, да разкажем какво сте написала вътре, защото вие сте майка на 3 деца. На 3 деца, да, като идеята за тази книга ми дойде още при второто дете, когато всъщност създадох един интересен курс, бидейки аз самата бременна, за други бремени, така че заедно да минаваме през този процес. И от тогава насам са минали 10 години, на толкова е второто ми дете. И опита, който имам с тези курсове, които нарекох "Носещи живот", ми показа, че ефектът наистина е много полезен, добър и вдъхновяващ за всички бъдещи майки. Какво представляват тези курсове? Те се провеждат по време на самата бременност, докато по жената време на е самата бременна. бременност, докато жената е бременна, тъй като в психологията всъщност се вижда, че началото на живота не е от раждането, то е още в корема на мама. още от зачеването. Да, и от зачеването. И напоследък проучванията, които психолозите правят, и моята специалност, всъщност завърших с дипломна работа, посветена именно на този период, на пренаталния период, както се нарича, преди раждането. Се оказва, че основите на характера се вграждат и се формират именно в утробата, през преживяванията на майката. Чували сме да казват, когато една майка е спокойна, има спокойна бременност, след това ражда и спокойно бебе, което не плаче и е усмихнато. Остава само майката да знае как да бъде спокойна. Защото някои майки си казват: добре, аз бях много спокойна по време на моята бременност, то бебето ми не спира да плаче. Обаче обикновено ефектът е обратен, в такъв смисъл, че през тези курсове 10 години вече са минали повече от 2000 жени и имам една изключително богата обратна връзка. 2000? Да, с много наблюдения и всъщност книгата, която направих, която аз сега ще покажа на нашите зрители. Тя стана много красива, много красива, да, благодарение на издателство Изток-Запад, които оцениха... Това е енциклопедия на мама. Абсолютно. По време на цялата бременност, седмица по седмица, именно майката да знае какво се случва вътре в нея с бебето. Толкова полезна книга, искам да ви кажа. Колко е голямо, какви сетива се развиват в момента, какви органи, съответно и упражненията, които е добре тя да прави, но не само физическите упражнения, ами и психоемоционалните състояния, как да влиза в тях, така че всъщност наистина да преживее една позитивна бременност. Според мен тази книга е дневникът на майката, защото ето тук виждаме дори празно място, което според мен могат да залепят свои спомени. Точно така. Значи всъщност идеята е тази книга в крайна сметка да се превърне в първия дневник на детето. Защо? Защото четейки след време преживяванията на майка си по време на тези 9 месеца, то може да открива много неща от началото на своя живот. Искам да започна. Ето сега абсолютно произволно отворих, но попаднах на една много интересна тема, защото заговорихме, че всъщност бебетата развиват своя характер още в утробата, още от зачеването. Как бебетата преживяват своето раждане? Единствено се говори само за преживяванията на майката. Никой не се е замисля всъщност за раждането, за самото бебе, как се чувства то, как се чувства в корема, защото после наистина се изгражда като че още от 80-те години започват изследвания, свързани с тъй наречената психологическа родова травма. Тоест, преживяванията на бебето по време на раждането, как се отразяват върху последнишните му тъй наречени установки на характера. Това са едни много съществени основи. Въпреки че ние не помниме този факт, но всъщност нашето подсъзнание дълбоко го поглъща. Това е първата информация, която попива бебето
в момента на своето раждане. И тя има изключително базисен характер. Така че въобще не е все едно как идва бебето. Даже много психолози са работили в областта. Дала съм и няколко така сравнителни таблички според начина на раждане. Какви са установките? Какви са установките при цезарово сечение? Какви са при индуцирано раждане, когато бебето е пресирано да си пробие път. Ето хубаво е, защото ние миналата седмица имахме точно такава тема, с това да поощрим дамите да се обърнат към естественото раждане все повече, да не избират секцията, защото в България статистиката е 40% от жените раждат секцио. Така че е хубаво да кажем всъщност, че секцията може би води до не някакви... е добрият избор, когато можем да имаме увреждания, такъв. дори емоционални или в характера на едно бебе, може би в годините. Отразява се определено. В книгата съм засегнала тези неща, но и с едно така, нали, все пак да знаем, че раждането е такова каквото е. Но когато можем, когато имаме избор, когато можем да се подготвим за едно естествено раждане, от това по-хубаво няма. Освен, че виждаме в книгата, аз я разглеждам докато си говорим, защото така пък идват и много въпроси. Освен, че виждаме как се развива самото бебе, всяка майка се вълнува и чака с нетърпение следващата седмица, за да прочете в книгата какво се случва и как изглежда бебенцето. Тук има полезни съвети и как майката да се грижи за себе си, за да може да влияе съответно и на плода. Всъщност да, акцентът е именно върху преживяванията на майката. Като тук съм дала много техники, методи за това да трансформираме негативните емоции, откъде идват емоциите, как нашите мисли се отразяват върху тях, как да преобразуваме своите мисли, така че всъщност те да бъдат ефективни, да ни носят положителни емоции и преживявания, а не негативни. Защото всъщност господарите сме ние, а не, нали, не идват така. Често обаче, според мен, по време на самата бременност, страхът е, може би така, най-голямо влияние оказва. Страхът от това какво ще се случи. Посветила съм няколко глави на страха. Да. Като първо започваме с работа с този страх, ами ако му има нещо на бебето. Да. Нали? Който е първият основен съпътстващ жените месец след месец с всички тези изследвания. Така че тук съм дала и много упражнения за това първо да се придобие увереност в мъдростта на тялото, в мъдростта на природата. След това, ако наистина има някакъв проблем, в цялата тази история с курсовете имах, може би, около 10 на случая, в които имаше някакъв проблем във вътреутробното развитие на детето и майките с помощта на различни техники, визуализации, медитации, представи, успяваха да решат този проблем още в утробата. Дори тук съм разказала 2 случая. Да разкажем единия поне. Да, ами това беше с една майка, която се оказа, че бебенцето има проблем с сърчицето. Да. Свързах я с една друга майка, която преди години, преди това беше минала през този проблем. Тогава бяхме изработили цялостна програма за това как да работи, така че да си представя нещата вече решени, тъй като силата на мисълта има изключителен ефект. Абсолютно. И няма смисъл да даваме мисълта си в посока, ако му има нещо. Няма ако. Да. Вместо да работим за решаването на проблема. Да. И всъщност тук даже съм цитирала писмото на тази майка, която разказваше, нали, която разказа какво е правила по време на цялата бременност. Сутрин как се свързва с детето, как си представя проблема вече решен, след това как му говори и всички неща, които са свързани с работа с сърцето. Обикновено това са неща, които правиме с ръцете. Например, да, първата майка пък беше започнала да прави изкуство с ръцете си. И то по този начин го предава емоционално към детето. Точно така. И с това писмо, което започнах, майката разказва и за други майки, които имат подобен проблем, че нещата всъщност не са нерешими. Защото в крайна сметка детенцето се ражда здраво. Ето силата на мисълта, колко е важна и това е хубаво и в момента, ако ни гледат и наистина може да се направи много в този период. Хубаво е просто жената да не се отказва, да търси начини, така че да реши своите проблеми. На първо място трябва да погледне в себе си, защото тя е тази, която го носи и тя отговаря за него. И не случайно нещата се случват именно по този начин. Обикновено, нали, за това си има и родова история, и семейна история, и лична биографична история. Така че чрез изследването на тези истории, чрез лечението им, може
Другият основен страх обаче е страхът, когато наближава вече моментът майката да роди. Да. Страховете. Как ще се случи? Боли ли, не боли ли? Точно така. Какво да направя? Какво решение да взема? Как да родя? Какво могат да практикуват чисто практично за успокояване на нервите, така за да не мислят толкова много? Първо, Трудно спят тези майки. абсолютно, да. В своите курсове всъщност това е един от основните акценти, на които наблягам. Работата с страховете, защото особено по отношение на раждането, страхът е основната причина, която може да спре или да удължи раждането. Да. Тъй като тогава се отделя много адреналин, а пък той е в противовес с окситоцина, който отговаря за хубавите редовни контракции. Така че работата, предварителната с страховете е изключително полезна. Тук в тази книга съм дала 12-те най-често срещани страха, свързани с раждането, които обикновено могат да повлияят. Като първият, това е страхът от неизвестното. Нали, какво ще се случи? Страхът дали нещо няма да стане. След това страхът от смъртта и страх от разкъсване, страх от болка. Като за всеки от тези страхове съм се спряла за повечето от тях, като има различни упражнения, които помагат тези страхове да бъдат постепенно смалени и стопени. Като например, по отношение на страха от смъртта и страхът от неизвестното, всъщност основното, което може да се направи, е наистина да видим, че и да се страхуваме и да не се страхуваме, ние не можем да повлияем върху това. Даже напротив, ако не се страхуваме, има много по-голям шанс нещата да се случат по един позитивен начин. Много полезни съвети. Имам още много въпроси, които се надявам така от името на всички наши зрителки да видим ни реклами и със сигурност ще бъде интересен разговор, който предстои и продължава, разбира се. Веднага след рекламите останете с нас.